материала съм озаглавила на крилата на многоточията. Има слова, които не могат да останат уковани, точно тъй, както уковани не могат да са крилете. Те летят, дишат, говорят, живеят свой живот и искат да бъдат чути. Търсят своя събеседник, за да кацнат и да поостанат в неговия свят. И крилати многоточия на Дима Кисьова литнаха към нас, долетяха днес тук, за да ги чуем. Стихосбирката, ето това са част от въпросите, които може би вие щяхте да зададете и Дима да отговори на тях, е издадена от Библиотека България тази година, а художественото оформление е дело на Радмила Иванова. Отговорен редактор е Камелия Кондова, консултант Илияна Делева, които са помогнали на Дима да преодолее своите граници и с книгата си да остави жалони по пътя на своя живот. Част е от Библиотека България, колекция Лястовици, която представя избрани дебютни книги на български автори. За наша радост и Дима е сред младите таланти, на които Библиотека България дала криле за полет в поетичната небесна вис. Крилати многоточия е книга на думите, книга за думите, книга на сърцето, за сърцето. Поезия на преживяното е, поезия за почувстваното, книга, която е тихия глас на Дима. Това е първата и поетична лястовица, долетяла до нас, читателите. И в нея разкрива, че обича до болка този наш свят и разголва душата си в стихове, написани с сърце, което е обичало, чакало, губило, вярвало, търсило брод, намерило път и посока. Стиховете в крилати многоточия са на човек, който знае какво е пропадане и въздигане. Творби са на млад поет, за когото любовта е светлина, но и който вече познава тъмните сенки на болката от любов, самота и раздели. Това не е книга обаче, която просто можеш да разлистиш, да отметнеш страница след страница, бързо да я затвориш и да я захвърлиш някъде там на библиотечния рафт. Напротив, тя е жива, сетивна книга, която буди размисъл и трябва да бъде задържана по-дълго в сърцето и в ръцете, разбира се. Ако я държиш в ръцете си, ако решиш да се потопиш в нея, ако се опиташ да я разбереш, то думите като птици ще долетят до теб, ще кацнат на рамото ти и ще поостанат за съкровен птичи разговор. Ако решиш, можеш и да полетиш на крилата им и ще усетиш прескачане, трептене или спиране на сърцето от чувство на дискомфорт при високия полет, ще усетиш сила и слабост, ако решиш стремглаво да полетиш към земята, ще усетиш обича тревожност, ако се докоснеш до полета на други души, ако чуеш смеха на сърцата им. Можеш, ако си смел, да погледнеш през очите на птиците стихове, докато поред въздуха и да летиш на крилата им нависок към небето, да сънуваш любовта си или просто да литнеш към спомените. Можеш и да си спомниш, че и ти си бил птица, лекокрила някога в младостта, че си танцувал някога с вятъра, че погледът е бил устремен към светлиците с надежда, но че още има надежда, въпреки камъните, въпреки тинята в блатото житейско, въпреки гъстите облаци, които задушават всичко с цвета си. Умишлено не чета заглавията на стихотворенията, тези, които съм използвала някъде, за да не натоварвам текста. Такава е идеята на трите цикъла в книгата: крилати многоточия, гмуркания, екстрасистоли и спомен за криле, които сами по себе си говорят за пропадания, тързания, но и за душевни вълнения, полети, безнадежност и надежда, вяра и безверие. Цикличната организация проследява линията на живота от дълбинното до небесната вис, от страданието към въздигането, от болката към светлината. Както казва Пенчо Славейков в Олав Ван Гелдер някъде, префразирам текста, от страдание към нравствено извисяване. Това е човешкият път, проследен и от младата поетеса. И тази идея на книгата преминава като червена нишка през стиховете от първата творба до последната. Поезията на Дима, позволявам се така да я наричам, влиза в сърцата смело,
дръзко дори, откровено. Няма прегради, които да я устоят. Тя ще развълнува всеки, до когото се докосне, и в този смисъл е като вода, която отолява жаждата и пречиства, макар че оставя и белези дълбоки, понякога болезнени, но по този хубав начин, по който само добрата поезия умее да оболи душата. Творбите на Дима, която познавам лично, както разбрахте от Сливенската езикова гимназия, още когато прохождаше словото й, сами по себе си са живота човешки в цялата му разноликост. Любов и болка, радости и страхове, надежда и тързания, надежда и вяра, път човешки, лабиринт, но с посока. Описват живот, започнал от детството и младостта, с първите ухания на пролет, усещане за небе и младост, нежни докосвания, предизвикващи днес спомени, живот, минаващ през събиране и раздели, нов живот и смърт, завръщане към корените на дървото и оцеляване, вълнуващо минало и надежда за бъдеще, мъчителни сбогувания, неочаквани срещи, красиви мигове, изстрадани истини. В стиховете на Дима всичко това очаква читателя, потопил се в света й. Заглавието на книгата вероятно предизвиква интерес у вас, защото съчетава две ключови думи – многоточие и крила, почти несъвместими. Могат ли да летят многоточията? Имат ли криле? Метафора за какво е заглавието? Въпроси, на които търсим отговор. Аз съм дала своя, вероятно Дима ще ни обясни нейната гледна точка. Многоточието, всички знаем, обозначава незавършеност на изказа, предизвикана от вълнение от говорещия, обрат в логическото развитие на мисълта или външна намеса. Може да означава, разбира се, пауза в изречението. Разбира се, причините за незавършеността на израза могат да са свързани с невъзможността на пишещия да оформи мисъл поради много силно вълнение или просто нежелание да завърши мисълта си. А крилата като орган за летене, естествено, че свързваме с полет. Та Дима е успяла да съчетае двете думи така, че да означи от една страна идеята за незавършеност на израза, загатваща за наличието на някакво по-богато, неизразено до край или неизразимо съдържание, както и такава пауза в стиховете, които говорят и които подготвят читателя за нещо неочаквано, контрастно по отношение на предходния текст, продължение на мисълта. А от друга страна, поетесата ни подготвя за високото пространство, което духът ти обитава и в което иска да ни потопи. Самата поетеса от птичи поглед казва: крилатите думи са само за стихове. Не ми ги хващай, просто няма смисъл. Те летят край мен, познавам ги добре и отлитат бързо. Основните теми в стихосбирката на Дима варират, както вече споменах преди малко, от детството, младостта, живота, през темата за душата сал, душата брод, път, душата жадуваща небето с Бога, ангелите и птиците. Темата за светлината се слива с темата за скъпите на сърцето хора, които минават, разбира се, през живота, с вечната любов, за да достигнат до тези проблеми, преобръщащи човешкото същество. Интерпретирала е мотивите за любовта и жадуваното завръщане, самотата, за съня, за пропиляната младост, пътя нагоре към светлиците, за полета, за крилете. Така поетичните късове подсказват съкровено преживяното, очертават параметрите на лиричните територии на самия творец. В стихосбирката "Крилати многоточия" творбите са с различна стихова организация. Позволявам си да бъда малко по-детайлна, защото и за самата Дима сигурно е любопитно какво ще кажа, оглеждайки цялата книга. Творбите са с различна стихова организация. От класическа строфа, през октави, терцини, до деветстишия и лодическа строфа. И любопитното е, че по-голямата част от тях завършват с дистихове, двустишия или едностишия, които носят посланието и звучат като поанта на творбата. Извела съм само няколко. Моля те, само не се приструвай.
дишаме, душите ще ни бъдат сал, само малко кислород. От пейзаж без ловец. Знае как топти сърце на кошута, но надеждите ми от вяра растат. Или още нещо, още 2 стиха. Знам, няма изцяло да се изгубя, щом искам да бъда намерена още. Дима е използвала свободата да експериментира, да търси нови пътища, начини и възможности за по-пълно и по-ясно изразяване на чувствата, преживяванията и идеите си, както и в търсенето на нови възможности, за да достигне до душите на читателите. Строгите канони на мерената реч са далеч от Дима. Търсила е и открила за всяко стихотворение нова възможност за ярко изразяване на своята идея. По-ясно и по-пълно емоционално да разкрие това, което иска да внуши, дори чрез стихотворната организация. Интересен е много лирическия персонаж на Крилати многоточие. Лирическата героиня, без съмнение за мен това е самата Дима, живее сред природата и през нея се изживява, живее с любимия, който остава скрит, не е физически очертан и чрез него също се изразява, живее с божествената вяра, а чрез нея се извисява. Някои от стиховете й излъчват една бистрота, прозрачност, а други натежават от болка. Лирическата героиня, както вече казах, не е физически очертана, но е зрима, защото в автобиографично Дима най-пълно разкрива себе си, разголва душата си. Само в 10 стиха е събрала цялата своя същност, бих казала. Аз съм едно драматично момиче. Скачам, падам, летя в безкрая. Слънцето често от мене наднича, хоризонти ясни откривам и зная, че Всевишния ме обича. Рядко мълча, но точно тогава рисуват очите ми с поглед висок. Няколко души от суета ме спасяват, от мен самата, от съда ми жесток. Римувана обич в стих им оставям. Това е подаръка на Дима за всички, които и дават криле и са опора в живота им. Дима е в непрестанен диалог със себе си и със света на другите. Често, ако приемем, както вече казахме, че тя е героинята на творбата, това без съмнение е така в повечето творби, усеща себе си безприютна, че върви без път, без посока, така породна с повишена трудност. И в нашето време обезсмислено, в нашето общество обезверено, без стойности, белязано от липсата на морал и забравени идеали, Дима осъзнава, че ако не живеем в безвремие, ако не живеем в блато, то не бихме познали неистовата необходимост от светлина и полет. Как щяхме да знаем, че птицата за да лети и трябва хоризонт безкраен? Пита Дима в уроци с повишена трудност. Прозрението на Дима, че осъзнаването от необходимостта от небе и простор във време на тотална загуба на ценности, на мен лично ми напомня Елин Пелиновото прозрение от подманастирската лоза. Ако нямаше зло, нямаше да знаем какво е добро. В Пророк, чрез която изразява идеята, че понятията добро и зло са взаимно свързани и се разбират някак взаимно. Без съществуването на зло хората не биха могли да разпознаят и оценят доброто. Така и в поезията на Дима и в нейните уроци с повишена трудност доброто и злото са противоположни концепции, които могат да съществуват само в контраст една с друга. Както светлината е по-осезаема в сравнение с мрака, така и доброто става по-разбираемо и ценно, когато е противопоставено на злото. Лишенията и страданията от злото могат да ни помогнат да оценим по-добре щастието и благото, които съществуват в живота. Дима намира себе си след муркания, пропадания, но все гледа напред, към непознатото утре. Единствената алтернатива на екзистенциалното мъртвило, владеещо териториите на духа, алтернатива на отминалото време, което е разкъсало духа й,
и може би за това изповядва. Аз знам, че мога да вярвам на хората. Но някъде там, по път от умората, залитам и стъпвам некриво, фалшив е асфалтът, невярно, но вярно е също така, че надежда намирам дори в непозната река или в душа безгласна на приятел. В търсене на себе си като творец, Дима е повлияна, вероятно, това е моята гледна точка, далеч съм да я налагам, разбира се, повлияна е от модернистите в българската литература, от Гео, от Вапцаров. В никакъв случай не говоря за видимото, стъпаловидния, да речем вапцаровския стих или Геомилевия стих, както е в стихотворението "Няма изхранване", а говоря за нещо друго. Говоря за идеята за вярата като необходимост в живота, като храна, като опора, като смисъл, която е сложила отпечатък, за да изрази поетесата недвусмислено идеята си за битките в живота на Аза с Аза. Сигурно с тел трябва да оградя аз тази вяра. Чрез вярата отвътре гризе се и от челюстта му капят думи, уви. Много ти се иска да вярваш, нали? Душата птица е ключов образ в цялата книга, налага се още със заглавието. Откриваме го в много творби, Преди да отлети, Чуй го, Смелост и много други, в целият цикъл Спомен за криле. Доказателство, че самата поетеса усеща птиче сърцето си, което лудува, трепти, плаче и се смее, но устремено все нагоре към небесната виси Бога. Да излетят птиците на воля, че мислят за простор, гори и води. Пусни си песента любима, танцувай, пъстра рокля облечи, животът вика птиците по име и лятото в твоите очи. Или това е от стихотворението "Чуй го", или в Интуиция: всички слънца на куп да засветят, без душа да живееш е немислимо. Малко скъпо струват крилете, но в полета има хармония. Има. Ще прескоча някои от текстовете, за да може Дима, ако пожелая нещо, да ви прочете. За мен беше изключително интересно в книгата, че с образа на птицата е свързана наситената глаголност в някои текстове. И тази глаголност създава една динамика на изказа. За това искам да споделя няколко думи, разбира се. Интересна е цветовата гама. Според мен не е умишлено търсено, а просто такъв е подхода на Дима. Аз за първ път се срещам официално с нейната поезия. За мен цветовата гама е основен текст-организиращ подход в серия от произведения сборник. Синото на небето, водопадите на морето, бялото на морските вълни, на пенестите облаци, жълтото на слънцето, лъчите, червеното на огъня, цветовете на морския залез, кървавите макове, тъмното на облаците, зеленото на зеленясалите дървета, шареното на града, пъстротата на лятната момичешка рокля. Цветовете от Дъгата живеят в стиховете на Дима, създават едно особено усещане, носят настроение, носят наслада, сетивност. Дори мога да говоря за усещане за мирис в някои от творбите. И някак тези текстове са много реалистични, много осезаеми. Ето, например, рее летлив аромат от пожълтели лавандулови ливади. Вижте каква образност, каква красота, цветове и мирис, наистина. Рее летлив аромат от пожълтели лавандулови ливади или лав плат от бензинови пари душно притиска земята. Ето няколко стиха и тази образност и аромати и цветове, за които говоря. Някои от текстовете, като в Бурно вълнение, например, пък са натоварени с думи и изрази от градския живот. Бензинови пари, счупени столови, каучукови гуми, паметни плочи, като че ли Дима умишлено е търсила този начин да насити текста с такива думи и изрази,
от ежедневната дори реч, за да ни приземи и да ни поведе из мрака на делника, за да пресъздаде по-ярко борбата на заклещените души долу, на социалното дъно, със самите себе си. Търсенето на социални топоси са и били необходими, за да представи полюсните светове. Горе небе, птици, полет, хармония и долу болка, писъци, страх, суета, затваряне, самота, блато. Поетесата е намерила и десетки думи, произлизащи от ключовата дума полет. Наистина са десетки производните. Не бих искала всичко да цитирам, но полети, полет, лети, излитам, отлитане, долита, полита, летя. Просто текстът е наситен с тези думи, което някак си се обвързва и с, разбира се, с самото заглавие и характеризира устремената душа на Дима, опитваща се да се оттласне от блатото на живота и да постигне жадуваната хармония. Приключвам, няма да натежавам повече. От най-малката подробност Дима прави поезия и преобръща простите неща, така че да стоят някак поетично в книгата й. На фона на традицията в българската поезия Дима изглежда различна, дава на традицията нови криле, като я обогатява със своя предметен свят, облите камъни, огъня, храстите, листата, клюна на птицата, локвата дъжд, белите маратонки, паркета, пластмасата на покрива, фасадата, цимента и така нататък. Има стихотворения, които украсяват книгата, дават и представителност, правят я дълновидна за бъдещия път на Дима като поетеса, като небесата знаят, лекота, спомен за криле, отвъд хоризонта е синьо и автобиографично, разбира се. Много са творбите, които показват, че на Дима им предстои един добър път напред като поетеса. Всяко стихотворение само по себе си е лирична изповед, изпълнена с бляня носталгия по слънчеви хоризонти, по слънчевите хоризонти на идеалността. Има стихове афоризми в текста, много ярки метафори, обещаващ поет е Дима. И като я поздравявам за първата и поетична книга, иска ми се, Дима, да ти подаря едно стихотворение на Вапцаров, защото ми се струва, че то най-пълно изразява същността ти на поет и човек, който като птиците все търси небе и лети над гори и земя, с пожелание, разбира се, да запазиш крилете си, задълго там горе да останеш, там където светът е по-чист и да не позволяваш никой, както казва Антон Страшимиров, да се разхожда с скални обуща из душата ти. Да, остани там близо до своя Бог, там където няма гори страшни и там където душата ти е в полет. Гълъбите гукат в близката гора, по тревата падат сребърни пера. Мене ми е леко, като никой път, чувствам се ефирен, чувствам се безплът. Остани високо там долу. И затова тук е кацнала една пеперуда, за да летиш, Предполагам, като публиката осмисли и реши какво да пита нашата гостинка, да чуем още едно изпълнение на